за тези 20 години толкова много неща се направиха, че вече считам, че когато вече работите по този факт и за нарушени права, това означава, че вие не тласкате в другата крайност. Защото аз вече не вярвам, че има нарушени права и няма такива права. Няма в училищата, защото в момента българчетата са подложени на тормоз. Аз също така ще обърна внимание на всички мисии и посолства, тук в лицето на посланника на Холандия, повече да престанат с манипулация на гражданството за нарушените права в България и особено сега пък да прехвърлите на учениците от различни малцинства. Тласкате ни към това. И ако вие наистина ни говорите за ценности и искате ценностите да наложите, вие трябва да ориентирате отпускането на средства към такива организации, към медицински работници, които да работят в училищата за отказване от тая хомосексуалност. Защото това за бъдеще и върху поколението ще се отрази. Смешно казва жената. Нищо смешно не казва. Това е основното, което вие трябва да насочите. Не да ви говорите за ценности, а вашите ценности да се простират в едно подкрепа на разнообразието, а това разнообразие води до пълно отричане на ценности. Съжалявам много. Има право. Нямаме директно ще ги финансират от 20 години нас правата ни били нарушени. Техните права били нарушени. Сега нашите, на българите са нарушени. Явно си изнервят от темата. Моят коментар е, че дори в българската литература, дори в световната литература, съвременна и по-стара, е отбелязана един уникален, Боян Растате се казва, Български национален съюз. Така както бях започнал да казвам, в българската литература и в световната литература многократно са описвани случаите на адолска любов и съвременната държава, която представлява господин посланника, като една държава, която е минала всякакви граници на морално възпитание и на морална нормалност. Днес българите познават Холандия като една държава, в която наркоманията, хомосексуализма и всички други извращения са нещо толерирано. В литературата жените били представени като слаби и нежни. Разбира се, че жените са представени като слаби и нежни, защото има една, как да кажа, използвана дума, това е нежният пол. Аз ви питам, нима жените не са по-слабият пол, нима жените не са по-нежни, отколкото мъжете? Категорично не. Аз съм убеден, че в тази зала няма жена, която да може да дигне такава тежест. Как си представяте вие жените да бъдат представени в литературата? Като здрави мускулисти мутанти с космясали крака, гърди, изпълнени с косми, които дигат тежести и изкарват повече пари от хомосексуалните си партньори от мъжки пол. Okay, first of all, I would like to stick to reality instead of all types of vague discussions about things that didn't happen. Първо бих искал да се върна към реалността и да се придържам към действителността, а не към мъгливи предположения за неща, които не са се случили. It's a pity that you were not here when I made my statement. Съжалявам, господин Растате, че вие не бяхте тук в началото, когато аз казах няколко думи. My statement was not about Bulgaria. В това, което казах, всъщност то не беше за България. My statement was about universally accepted human rights. Това, което аз говорих, беше за всеобщо приети човешки права. The whole world community put itself 60 years ago behind the Universal Declaration of Human Rights, in which equal rights and opportunities are guaranteed for every human being on this earth. Цялата световна общност преди повече от 60 години застана за универсална декларация за правата на човека, която гарантира равни права и равни възможности на всяко човешко същество.
In my country, Article number 1 of the Constitution is the reflection of this Universal Declaration on Human Rights. Everybody is equal to the law. И в моята страна, член 1 на Конституцията на моята страна, е пряко отражение на тази всеобща декларация за правата на човека. Член 1 на Холандската конституция гласи: всеки е равен пред закон. Regardless of the differences between the boundaries of the law. Независимо от разликите в рамките на закон. This was the gist of my statement. This is the gist of the European Union, and this is the gist of your society as well. Така че това беше същината на моето изказване, това е същината на Европейския съюз и това е същината и на българското общество днес. And I would suggest to you to come once to the Netherlands and see what is happening there. It is not the Sodom and Gomorrah which we can read about in the Bible. И бих ви поканил да дойдете някой път в Холандия, да видите какво се случва там. Това не е Содом и Гомор, така както е описан в Библията. Let me finish, please. Не са се разхождали в Европа, ние сме били в Холандия и знаем какво става. Would you please have the decency and civilization to let people finish what they have to say? That is also part of the respectful and tolerant society that we strive for. I did not hear what you said because I was speaking. Could you repeat yourself? Трябва ли да превеждам сега? Малко е трудно, защото говорят двамата едновременно, трябва да включа и аз. Смисъл, господин посланник каза, че не е свършил още, когато вие репликирахте. А той помоли междувременно вие да повторите какво сте казал, защото не ви е чул добре. Казах, че ние сме ходили в Холандия, знаем какво се случва и не е необходимо той да ни води там. Then you have been in very dark rooms, I guess. Глежда, каза, сте бил на някакви много мрачни затворени места в Холандия.